Здравейте, аз съм Георги Харизанов, това е Легенди. Днес с Веселин Вълчев сме домакин на един човек, който, когато скоро пробие следващия български голям тенисист, между другото, честито на Мико Кузманов, който виждате, който е вече неразделна част от топ 200, но следващия голям български тенисист, който пробие, шансът днешния ни гост да му е кондиционен тренер, общо взето около 100%. Ще представя ви Кирил Симеонов. Здравей, добър ден. Микрофона по-близо, ако обичаш. Благодаря за поканата. Благодарим за отделеното време. Кой сте вие, господин Симеонов, и как стана така, че тренирате всички най-талантливи български тенисисти в момента, всеки божи ден? Ами, сигурно не всички, сега да няма обиден. С изключение на един, който не живее в България. Да. Ами, как стана? Първо, занимавам се с кондиционна подготовка на специфично за тенис от вече 4 години. Това е един дълъг процес, който започна стъпка по стъпка с по-малко състезатели. Съответно, почнаха да се получават по-добри резултати и един хубав процес, който доведе до работата със състезатели като този господин. Как започна процеса и ти как се насочи? Кога разбра, че това е твоето нещо и това е твой занаят? Ами за... Генерално за кондиционната подготовка аз бях спортист, бях баскетболист поради контузии и съответно не толкова добри резултати, трябваше да спра. Така че търсих някакво поле за изява. Винаги ми е било интересно от другата страна как се развива един спортист, защо така трябва да постъпиш и от психологическа гледна точка, и от физическа. Търсих начини, търсих поле за изява и естествения развой на нещата беше да започна да се занимавам с треньорство, като съответно пътя на един треньор е най-лесният е да започна като фитнес инструктор година след година, но винаги фокусът ми беше върху това да съм близо до спортистите, да тренирам като спортист, съответно за да мога да съм максимално близо до тях и да видя какво е окей, кое не е окей. Така че в момента, в който спрях да бъда спортист, активен, аз продължих да тренирам като такъв, за да съм максимално близо до тях. В тениса попаднах случайно. Георги Йорданов беше първият тренер, с който работех. С него случайно се виждал мои тренировки в един фитнес, в който съм се занимавал с... Тогава имах само един спортист. С лекоатлет се занимавах един така в близкото минало перспективен състезател. Харесал е работата ми, търсеше и той някаква промяна от кондиционна гледна точка. И така започнах. Първите ми състезатели бяха Габриел Донев и Пламен Милушев, които са държавни шампиони на двойки. Съответно, Габриел Донев стана тогава и след една година стана и държавен шампион за мъже на сингъл. Той Милуша вече е забрал колко пъти е станал сигурно на сингъл. Милуша стана... Трябва да ги брои. Да. След това той стана даже двоен. Пламен Милуша стана двоен шампион и на сингъл и на двойки. Та така. Общо взето, година след година състава се увеличаваше. Имало хора, които си тръгват, които идват, но в спорта е хубаво, защото има едно нещо, което измерва успеха и добре свършената работа и това са реално успехите в тениса. Когато един твой... Резултатите на състезателите. Те говорят най-добре за работа. Абсолютно. В смисъл, ти можеш да се биеш гърдите, че си най-добрия, а когато твоите състезатели нямат успехите, тогава... Нямаш покритие. А какво си учил ти, бе, момче? Нали знаеш хората, като писах? Добре, ти какво си учил? Да. Ами... Защото, виж, тук е парадокса на цялата спортна сфера. От една страна, в НСА има величествени хора. Тук доцент Валентин Панайотов беше, просто всички, които са го гледали после от бодибилдинг средите и от
средите на спортуващите за здраве, от хората, които се интересуват функционалност, просто бяха възхитени. Човека е наистина друго ниво. Обаче, абсолютно, като кажеш, учи се в НСА, те си казват, а, топа в НСА е научене. Ако да кажеш, не съм учил в НСА, ти какво общо имаш спорта? Да. Като какъв си изявява? Ни така, ни така. Господин Карабиберов се опитваше през годините, правеше академи обучение, курсове и така нататък, но знаеш, че скептицизма ами, сметка, е... Да, като те питат, господин... ти какво си учил и всеки чака. Да, да. Ами... Според мен господин Карабиберов е човек, който е поставил най-голяма основа за кондиционната подготовка. За тази индустрия няма спор, като че ли? Но аз съм примерно от втория тип хора. Аз не съм завършил НСА. За голямо разочарование на семейството, защото... Да, не успях. Иначе цялото ми семейство, ние сме, там има наши семейство ми снимки, баща ми, майка ми, баба ми, дядо ми, леля ми, всичките са... Ти с черната овца. Да, тогава още е така наречения ВИВ. Да. Но... Знанията. Откъде идват знанията? Знанията дойдоха първо от самостоятелно... ограмотяване с литература, която е за жалост чужда страна. Така и не успях да намеря някой учебник, който да ме грабне, който да има систематизирана цялата информация, която ми трябва без излишно протакане и излишни неща. Нямаше на български за жалост, така че има общо взето 5-6 учебника, които са като библията за един кондиционен треньор. Говориме на световната сцена, които не може да се пропуснат. Това е от една страна, от друга страна е появиха се много сериозни като академии за обучение, като вид курсове. Една от тях е Exos, която съм завършил. И трите големи индустрии, реално и трите големи компании, които дърпат конците за кондиционната подготовка в световен мащаб са американски. Така че общо взето те се препокриват на 90%, но оттам излизат всички добри кондиционни треньори и по техния модел се водят всички в световен мащаб. Включително и в отделните спортове. Включително и в отделните спортове. Най-голямото и най-препоръчвано място за такъв вид специализация е NCAA. Там са излизали най-добрите кондиционни треньори, които в последствие специализират за дадена сфера. И тук според мен е много важно да се обърне внимание, защото когато учиш за кондиционен треньор, ти взимаш една база, която е обща. Т.е. как да развиеш силата, как да развиеш скоростта, пъргавината, но никога няма нещо специфично за дадения спорт. Т.е. ти след това трябва да специализираш в дадения спорт, с който искаш да се занимаваш. В случая при мен е с тенис на корт. Случая с тенис, да. Та, общо взето, това е. Аз уважавам НСА. Наистина има много също, хубави... Шегите си шеги, да, има много хубави неща. Но имаше неща, които и наистина не ми харесаха от гледна точка на големия обем, който не можех да си позволя да отделя такова време за неща, които не ми трябват. Тоест исках нещо да е систематизирано, сбито ясно и точно за това, за което ми трябва. По-индивидуализирано обучение, така да го кажем, да не се губи толкова време в общи дисциплини, които после са ти не нужни, да, и ги забравяш в момента, в който свърши курса. Да, абсолютно. Едно от нещата, които с момчил Милев си говорихме и които много ми харесва в твоята работа е, че той казва, тук си го приказвахме на дълго и на широко, нали, че абсолютно излишно е да речеме и тогава, и понеже и той има понятие, децата му играха тенис, не знам дали още играят, но играха тенис сигурно, той това казва, нали, тези системи казаха и при крос парка, нали, той няма да става маратонец, за какво му е то крос парк, за какво му е тази, ти имаш 5 бързи крачки, после почивка. После супер интензивно разиграване 40 секунди, което е с много спринтови чески, с много резки жени. После пак почивка. Съвсем друг ритъм. Вика, тия кросчета за какво стига, да, ти няма ставаш маратонец. Маратонци не си тичат кросове, ти запотичаш кросове. Подготовката трябва да е свързана с натоварване, което максимално да доближава натоварването във всеки един спорт в реалната обстановка.
Абсолютно, абсолютно, и смятам, че трябва да има строго профилирани индивидуални тренировки за дадения спорт. Тоест, в конкретиката на тениса, аз когато започнах да навлизам в тенис средите, имаше силно изградена общност от тенис-кондиционни треньори, които са лекоатлети. Нямам нищо против леката атлетика, но леката атлетика е лека атлетика. Супер спорта, ама... Да. Да. То няма то зависи адаптация. Коя лека атлетика, защото лека атлетика е много общо голям. Да. Сериозна борба беше първите 2-3 години, докато и родители, и треньори започнат да разбират, че това не е окей. Okay. Не е окей okay един тенис състезател да бяга кросове и да прави отсечки по 100 метра, защото няма адаптация в конкретния спорт, нито на енергийно ниво, нито като адаптация на нервната система, на абсолютно нищо. Той може да вземе някаква прашинка от това, което ще вземе от спринта. Така че... Това... Клишетата ги знаеш. Да ти се отворят дуговете, каквото и да значи това. Да имаш повече въздух, каквото и да значи това. Ти имаш толкова въздух, колко може да се бере бедедро, какво да е повече и по-малко, как се отваря то. Но знаеш ли клишетата, нали? Клишетата ги слушаме всеки ден, продължават, но... това е. Трябва да се работи специфично и трябва да се работи в правилното направление. Какво учите и какво учехте на тези курсове? Колко голяма е ролята на различните дисциплини, защото различните дисциплини като обем учене общо взето определят и приоритетите. Устройство на човешкото тяло, физиология на човешкото тяло, роля на различните мускули, там кой мускул как е редно да бъде трениран, нервна система, адаптация, хранене. Да, ами всичките тези са... Хубавото е, че всичките тези профили, да ги кажем, или раздели. Сфери. бяха силно застъпени. Реално няма някаква сериозна разлика с това, което е в НСА. Като тези биохимия, физиология. Няма я масовката. Силно, всеки профил е силно персонализиран. Съответно, вече голямата разлика е в това, че там имаше с последни данни, с да го кажа по-модерен език, представени развитие на скорост, развитие на сила, развитие на пъргавина, типична сила. На база на изследвания, които те правят. На база на изследвания. Това е плюсът, че е много голяма аудиторията, те имат много данни. Абсолютно, и представено по такъв начин, че на един млад човек да му стане интересно. Докато другото, което го виждам тук е, че е представено по един поустарял начин и метод, който не може да грабне вниманието на младите, особено треньори, и да видят красотата на тази професия. Докато там е много персонализирано и, как да го кажа, един вид по-търговски направено. Според мен един от проблемите с това е, че тук все пак учебните помагала са доста устарели, тези, които са одобрени за академичните курсове. Да. Все пак са поустаряли, не е толкова голяма динамиката там. Все пак много от преподавателите, които преподават, моето уважение към тях, и блестящи преподаватели, пак казвам, и тук са ни гостували, но все пак са се учили и са работили с научни данни на едни други времена, в които много от нещата, които днес знаем, не са знаени. Най-прост пример, да, с разчитането на човешкия геном, което се случи последните 20 години, с синтезирането на ДНК-то, растежния хормон, например, което се случи последните 20 години, изобщо последните 20 години се случи неща, които не се успява науката векове преди това да стигне. Да. И липсата на тази динамика е проблем. И второто нещо, това, което ти спомена, клиничните изследвания, щатите са убийствени. Там, примерно, изследвахме 100 000 футболиста. Да. Изследвахме 300 000 баскетболиста. Да, намерим България 300 000 баскетболиста. Не, там до такава степен... Жестоки са това. Мене ме убиват редовностите числа. Изследвахме 5 милиона души, които бягат за здраве. То не само числата, то просто се случват такива неща, където не може... Примерно, един от топ треньорите, Кал Дайет се казва, той е създател на... Реално в спорта нищо ново не може да се измисли. Да кажем, той е комбинирал
няколко различни метода. Той е създател на така наречената трифазна тренировка, строго отделени блокове, ексцентрична фаза тренировки, след това минаваш през изометрична и завършваш с концентрична, като с строго изразени блокове, само изометрична, само ексцентрична, само концентрична. Да, в неговата книга пише особено за изследвания в щатите, са стигнали до там, че когато един техен състезател се разболее, те знаят кога ще се разболее и защо се разболя. Тоест, много често грипа е следствие на сериозно претрениране и висок интензитет. Система, да. И то е нещо търсено и чрез това те правят проверка докъде са стигнали, което за нас е нещо като извънземно. Космос. Положение, всеки ден се следят показателите и ти да знаеш кога ще го смаеш, ще опадне имунната система и е по-податлив. Да. Поне споменахме доцент Валентин Панайотов. Той казва така: силата е основата на всичко. Защото когато имаш сила, тя може да бъде трансформирана във всички останали качества. Скорост, издръжливост, абсолютно бързина, съгласен, взривност. Да. Силата е в основата на всичко. Сила се прави само при тренировки с тежести. Да, сериозно. Абсолютно. Абсолютно. Аз нямам наблюдение над 1000 човека, както говорихме в щатите, но да кажем работа с около 20 състезателя, които са в различна възраст, и момичета, и момчета, предимно момчета, от мъже до деца на 12 години. Съответно при 12 годишните вече те първа започва работата с тежести. Там си още на база двигателна култура се изгражда те първа. Но ето сега, примерно, ние сме в началото на подготовката, макар че начало на сезон, край на сезон в тениса е много така обширно понятие, защото... Условно, тук, но се приема, че около нова година, декември, нали, след мастърса. Да, макар при мъжете. Стига да стигнем до мастърса. Ето сега в такъв начален етап от подготовката, когато ние сме с силно изразен характер на развитие на силови качества, и не работим почти нищо конкретно върху скоростта, скоростта се покачва. Съответно, това е пак препокрива думите на господина, че силата е в основата на всичко. Има ли силата, е лесно да я трансформираш после? Има я и скоростта. Това, което е, да. Особено когато работим, ние сега работим в ексцентрична фаза, т.е. в дългото движение, в съкращаващото всъщност. Тогава се научава и мускула да работи и съответно, примерно в нещо, което е като тениса, което е много голям проблем, много от състезателите чисто линейно са много бързи. Т.е. ако го сложиш на един спринт, може да почти да се конкурира с лекоатлети. Но когато дойде време за смяна на посоката, там е голямата разлика. И точно с тези фази в ексцентрична фаза много добре се повлиява. Мускула, тялото се научава да абсорбира тази енергия. И да я насочи, съответно, в, обратната да я насочи в обратната посока. Така че ето сега, в един период, в който работим за сила, пак имаме покачване на скоростните качества. Къде е биохимията във всичко, което правиш? Защото скоро, между другото, много готина философия за един Питер Атия беше гост скоро. Той е лекар американски, който работи по... Основно по антиейджинг работи последните години. Но той казва, тренирайте с тежести, не спирайте, тренирайте никога и за Бога не се контузвите, смисъл, пазете се от контузите. Защото изнесе ужасяващи данни, смисъл, ти за 10 дни на легло губиш мускулна маса, която за 6 месеца не може да наваксаш после. За 10 дни губиш мускули, които с усилени тренировки може да изгубиш. Колко сила губиш пък, да не ти говори. Ужасяващи са нещата и той казва, смисъл, в никакъв случай не се контузвайте. Не спирайте да тренирате, движете се, тренирайте с тести и се пазете от контузии като дявол от тъмян. Да. Между другото, основното нещо, което е, когато се работи за кондиционна подготовка, че не трябва да се контузва даден състезател. Т.е. ние трябва да търсиме превенцията. Превенцията на първо място. Модела, по който трябва да се работи, е първо да се намерят, примерно, говорим конкретно за тениса. Тенис е силно асиметричен спорт. Играе се главно от една ръка, сервираш, приземяваш на един и същ глезен при сервиза, съответно се получават големи асиметрии. Засилена
външна ротация, съответно на другото рамо вътрешна, много стегнат става глезена, на който се приземява след сервис. Първото нещо е оценка на двигателните функции и съответно мобилност, стабилност на тялото. Оттам вече работиме върху реално подобряване на мобилността, където има нужда и засилване на стабилността. След това вече търсиме силови качества, т.е. ние първата работа, която е, трябва да намерим слабите и дисбалансите. Не искаме по никакъв начин да ги изравним, защото в случая за тениса би било пагубно, когато искаме да изравним примерно двете ръце вътрешна-външна ротация, а съответно сервиза веднага ще падне силата му, но трябва да се придържаме към някакви допустими граници, в които да няма риск от контузия. Къде е тук биохимията, т.е. всички вълшебни свойства, последните години, които се приписват на магнезия, занимават ли те тази тема и как гледат на това състезатели, особено подрастващите, защото и ние сме били тинейджери, знаеш, тогава коли, вафли, въобще никой не интересува морето до колене, разбираш, обмяна, перфектна, каквото и да едеш, проблем няма, никакъв сгъваш, тъпчеш там, само да не си гладен да ви си тия тренировки, то страшно. Ами, от тази гледна точка аз съм се фокусирал изцяло върху кондиционната подготовка. Доверяваме се на хора, които наистина са доста силни в тези сфери. Работиме с съответно доктори, които те се грижат за приема на добавки на дадените състезатели. Супер! Аз, по мое моето разбиране е, че всеки трябва да се насочи към нещата, които е силен. На мен това не ми е силна страна. Аз обичам знанията, съответно практиката чисто за кондиционна подготовка. С хранене, възстановяване. Възстановяването се грижа от гледна точка на превенцията от контузии. Но особено за добавки и за хранене се доверяваме на специалисти, които супер са силни в това. Супер, това е още по-добре. Тук, между другото, това е хубава тема, защото преди 5-6 години бяхме на симпозиум международен в Хърватска. Представлявах аз и още няколко българи, България, като темата беше хранителни разстройства и булимия. Много сериозни заболявания. Те се водят психически заболявания. Те са психически заболявания, да. Съответно, и анорексията и булимията са психически и булимията, да. И съответно каза, че необходимо след като си спрял, примерно си се изчистил, са необходими 7 години на мозъка, за да се водиш като оздравял. Трябва да възстанови едни баланси там, той има връзка с допамина, кога се чувства щастлив, просто анорексистите се чувстват щастливи, когато са клющави. Да. Нормалният човек се чувства щастлив, като се наяде. Но обръщането на целия този процес е, да. Те като се наядат, изпадат в депресия, ти като се наядеш, ще става готов, защото се наял. И обръщането на целия този процес после е много сложно на биохимично ниво. Ами да, и ние се смееме, но това реално е много сериозен проблем, защото никой, примерно в България няма статистика, нито един фитнес, какво се случва с тези хора. Това е една индустрия, която фитнес индустрията, която налага само хубави тела, добре изглеждащи. Съответно едно момиче, когато отиде в фитнеса и на третата седмица няма някакви сериозни резултати и има психически проблеми, като тези, които говорихме, на третата седмица тя се отказва и този проблем се задълбочава. Бидейки на този симпозиум, ние бяхме единствената държава, в която треньорите имаха право да пишат хранителни режими и да говорят за храна. Това в чужбина не се случва и нямаш право. По принцип и тук нямаш право, но реалността е друга. Тук имаше някаква инициатива преди 2-3 години да забранят и да регулират и да забранят. Те го забраниха. Те го забраниха. Може. Но реално това не се случва и отивайки във фитнеса, всеки треньор има правото да ти разпише хранителен режим, което за мен е доста опасно на базата, че нямат необходимите знания. Дори не толкова от гледна точка на треньора, а имай предвид, че ти поне го знаеш, все пак голяма част от треньорите по фитнесите
оставяме тия, които са никакви чисти мошеници. Тя ги оставяме настрани. Но голяма част от тренерите във фитнесите, сериозните, били състезатели, ходили са на състезания по бодибилдинг, знаят какво е диета, знаят кои вещества се качват мускули, знаят как трябва да се храни човек, за да покачи мускулна маса, знаят как трябва човек да се храни, за да отслабне, за да стопи мазнините или за да качи килограми. Тоест, приемаме, че общо взето са наясно. Хората не са наясно с себе си, с телата си. Да, те не знаят какви дефицити имат. Не знае висок ли му кръвна захар, не знае висок ли му инсулин, не знае в норма ли са му показателите, не знае хормоните как са му, не знае дали не е с нисък тестостерон и супер висок инсулин и каквото и да тренира, винаги ще е дебел на корева. Абсолютно. И никога няма да свали килограми, докато не си оправи диетата и хормоналните неща. И затова често се случва режимите да не работят, ама те не работят нещо, то е лош тренер. Хората не знаят нищо за това. Няма симбиоза. Това е все едно, че да вземеш нещо, една брошура и да даваш на всеки. Стандартно, да. Да. И аз ще пиля и броколи. Да, всички го знаем. И аз ще трябва закуска 4 яйца. 4 яйца с малко овес и на обед и вечер пиля с броколи. Да, да. Работиме с двама доктори, които се занимават сериозно и с добавки, и с диетолози като хранене. Съответно, за да сме сигурни, че всичко е окей. Okay. Супер. Може ли човек да натренира лошата диета? Ами, интересен въпрос. Сега аз се занимавам с професионални спортисти. При нас диетата е важна от гледна точка на представяне и това да има превенция от контузии. Тоест, една лоша диета може да доведе до доста по-завишен риск от контузия. При един нормално трениращ човек в залата, според мен основното нещо е диетата, за да изглежда добре и да се чувства добре. Защото спорта... Това, уважаеми зрители и слушатели, дългата версия на отговора не може. Да, не може. Спорта е... Ето сега, примерно, ако трябва да дадем пример днес, Димитър Кузманов ще има 6 часа спорт. Съответно, той днес, каквото и да изяде, каквото и да направи, той ще го изгори. Сега, качествената храна си има своите ползи, да, несъмнено. Той ще го изгори, въпросът къде, какво ще отиде. Да. Дали ще има достатъчно енергия, дали мускулите ще има достатъчно протеин това, да се възстановят. Да. Но един нормален човек във фитнеса, той тези неща не ги гледа. При него първото нещо е визията. Тоест, отговор на въпроса е не може. То особено ако първото нещо е визията, значи най-първото нещо става диета. Да, гледам, че... горките хора просто има разни. Ей, търчиш и ще изкърти тази пътека, разиш. Ма бяга, и под наклон, бяга, кажа, бяга, стабилно. А, не, под наклон са ми любими жените. Защото е качва не е такъв на кой, спаща за дръжката и ходи. Изкачва е верес, бе. Какво правим, бе? Нищо не изкачва, тя се стана вече, като наклона се компенсира от наклона, тя пак си е подправа едно на пътеката, обаче пътеката е дигна. Сутрин са пълни по фитнесите пътеките. Да, пътеките са пълни. Абсолютно излишно. Другото... По-добре от нищо. За много хора това е фитнес. Да. По-добре от нищо. Фитнес е да не се наядеш като един животински вид, който по Коледа използваме. Важното е хората да спортуват. Разбира се. Независимо как. Разбира се. По-добре от нищо. Разбира се. Разбира абсолютно. Се. Плюс това смятам, тук последните изследвания, където излезнахме, че сме от най-затлостелите. Ние сме си спортна нация, не която убеден, е активна. Най-затлостелите. Ами аз не съм убеден, но доста... Имаше някакви нови изследвания сред децата, да, но сред децата... пак не съм убеден. Ами... И аз нямам такива. Може би ние сме в такива среди, в които сме заобиколени от хора се спортуващи. Може би и нашия балон. Мироглед, да, балон не е съвсем адекватен. Може би ако се разходим по селата и по другите, ще е друго, но... По принцип спортуващите хора са извън тези класации, защото е изрично се казва... Да, изрично се казва. И по принцип спортуващите хора, защото се предполага по дефолт, че когато човек се подлага на тежки натоварвания, съвсем друго е съотношението мускули, подкожни мазнини и body mass index, който е универсалния в медицинските среди индекс за измерване на затлъстяване и така нататък, при спортисти просто не важи. No. Защото един бодибилдер, един штангист, един борец тежка категория, той се води тежко затлъстял.
по медицинските стандарти на Body Mass индекса, а всъщност е с 2% вкочна целия във вени и в такова. И така че ясно е, че тези медицински стандарти при спортисти не важат, но сигурно има нещо, за да сме начало в толкова класации. Ами, искрено се надявам. От ефтина храна, от кости храна, от най-добре подбрана храна. От... За мен това е голям проблем. Не, че не се движим или не сме спортна нация. Според мен са много факторите, точно където ги каза. Храна, плюс това другото, което е, за жалост наистина виждам по-малко деца да спортуват в училищата, което това вече е работа и на директори, и на учители по физическо, на родители най-вече, да създадат тази любов към спорта, защото реално спорта е нещо, което изгражда един характер на един бъдещ млад човек. Там имаме един проблем, така както сладко си говорим, защото и ти в крайна сметка по отношение на твоята работа си така, продукт на американската образователна система заради професионалното образование, което си получил. Нашия проблем е клубното начало на спорта тук, докато в щатите е академичното начало на спорта. И там се спортува в училищата, в колежите, в университетите. Докато тук спортите, клубове и игрищата навсякъде са пълни с деца, в училище на физическо никой не ходи, защото вика, сам се изпоти, па после трябва да се преоблека, па за часа, па кога да стане, ма къде ще ми ходиш по-тенса в училище, в това, а я виж там, каже учител, ще те боли корема и не. Да, така че спортните клубове са пълни с деца, в училищата, за съжаление, наистина не върви добре, но, както се казва, пак поне са пълни школите с деца, което пак е нещо. Да, за училищни спорт съм съгласен, но това е повече на родителите решение и то е до някъде обосновано. И ти после си на тренировки, какво ще ми ходиш потен в училище там? Да. За жалост е така. Аз го казвам наистина за жалост, защото моята баба е учителка, беше учителка по физическо и тя реално даваше всичко възможно нейните ученици да се обичат спорта. От баба ми беше баскетболистка, била е баскетболистка, създаде от училищно ниво, тя даде път на едни от двамата най-добри баскетболисти, Любмил Хаджи Сотиров и Сашо Груев, които са... Удо ли е бил при бабата? Удо беше... Верно ли? При баба ми, да, тя имаше и школа по баскетбол. Кое училище? 138. Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. То вече не е Гагарин. То е... Аз бях там за една година. Аз си доучих 8-ми клас там, защото бях в едно експериментално преди това училище до 7-ми и после там изучих една година 8-ми. И след това 93-то. Много баскетболисти са излезнали от това. 138-ми бастирията ги пребивахме на градското. Да, и аз всеки път, като отиваме на градско, на полуфинала ни бие втора английска и после строителния размазва втора английска. Ами ние, между другото... От мащаба за нас. Строителния техникум бяха карфицата, тинката, Бог да го прости, страшен беше строителния техникум. Цялата ЦСК старша възраст бяха строителния техникум. По моя време нямаше. И ти като си тех на градско, си всичко, какво правим, разбираш? Ами явно през годините още така се... На Румен Пейчев, старшата възраст на ЦСК, бяха отбора на строителния техникум. Ами, и да. Ти, да, здравейте, момчета. Какво направиш? Да. Но ето пример как един човек може да запали деца по спорта и когато в едно училище примерно знаят, че там има много силен баскетболен отбор, много деца отиват в това училище и най-малкото заради това. И това му е силното, както казахме в Америка, че го има развито като академично. Т.е. много децата отиват там и заради образованието, но и заради дадения спорт и да спортуват. Тук при теб тренират спортисти от различни клубове. Има ли това значение за твоята работа или единственият ти проблем може би е, че все пак София и има таланти от страната, на които им е трудно да обръщат внимание и на родителите им е сложно да се занимават по-концентрират с тях. В София има ли значение кой в кой клуб е, ти работи с състезатели от различни места? Да, ами не, няма някакъв сериозен проблем. Аз работя сериозно с двама треньора, Валю Димов и Григор Костов. Смятам, че е много важна връзката между отделните звена. Кондиционен треньор, тенис треньор, физиотерапевт, доктор. Те, колкото става по-добър един състезател и по-голям, тези звена се увеличават. Съответно, това са двамата, аз общо взето работя с треньори, не с клубове. Да, така че да.
това са двамата основни треньора по тенис, които работя. Има и други, но с тях съм изградил най-сериозна връзка и добра работа. Защото в крайна сметка за добрата работа и моята, и тяхната, ние трябва да имаме постоянна комуникация и... Всеки има значение за другия. Разбира се. При тебе какво е работено днеска там, да, какво е свършено? Да, постоянна комуникация. Ето сега, примерно, с Зами, колко трябва да дам пример. Всеки ден се обсъждат с физиотерапевта му, с Валю Димов, с самия състезател, с Мико. И една постоянна комуникация, която ако едно от звената не работи, насякъде после почва да се пропуква. Валю Димов беше тук преди няколко месеца и с него това си говорихме, че вече в елитен спорт без сериозна, здрава работа в залата за щанги не става. Няма никакъв вариант, без значение вече какъв е спорта. Да, да. Ами особено в тенис е много силно застъпено, защото реално те почват да се препокриват в последно време професиите. Тенис треньора опитва да понаучи за кондиционна тренировка, за кондиционна подготовка, докато кондиционният треньор опитва да обхване малко от знанията и от работата на физиотерапевта. Просто защото един състезател не може да си позволи целият екип да е с него по време на турнири. Тоест аз, когато замина създаден състезател, трябва да мога да ги възстановя, трябва да мога, ако имат някаква болешка, да им помогна, съответно и да ги поддържам в добра физическа форма. Защото хората знаят повечето, които се интересуват, но все пак отново да кажем, че утре матч, днес утре матч, да. Сутринта е сингъл или на обяд сингъл, следовете евентуално двойки, вечерта какво спал, какво не спал, в случай, че победиш, на другия ден пак матч. Но тениса особено е много тежък спорт, повечето хора, които не са били в... Турнирния живот по самолет и по хотели е много тегава история. Турнирния живот е ужас, хората не ги виждат тези неща, но... Това е нещо, нормален човек няма да издържи една седмица. Пример... Здрасти, Никола. Нищо не сме казали за тебе, да, просто да. Нормален друг смисъл, да. Просто е много тежко. Това е много... Тенисът е много интересен, много специфичен спорт. Ето сега лятото имахме, Мико беше на турнир. От турнир срещнахме се в Финландия, да сме заедно. Направихме турнира в Финландия, оттам, от Финландия той замина за Германия. Реално той 3 седмици беше на път. Това са самолети, багажи, прекачвания. Във времена сега на коронавирус всичко е затегнато, всичко днема много повече време. Реално свършва турнира, нямаш време да се радваш, нямаш време да се вздухваш нещо. Хващаш, опраш нещата и заминаваш за следващата дестинация. И не всеки е готов за това. А това е много сериозен аспект на работата. Просто... Как успява човек при положение, че по цял ден мъкне сакове по някакви летища, знаем какво представляват полетите, висиш 2 часа, чакаш, после сиш 5 часа в самолета. Как се поддържа тая спортна форма при такъв и то не ритмичен график, защото ти всеки тива на турнир с идеята да го спечели, да. В момента, в който отпаднеш, ти повече нямаш работа там, по-добре е веднага да се прибереш къщи, да почнеш да тренираш и да си върнеш нормалната форма, да възстановиш, да починеш, да се наспиш, да си готов за следващия турнир. Как се свиква с тази ритмика въобще, защото то е ясно, че за всички е еднакво и че и за съперника ти е също, каквото и за тебе. И той е летял по нощите, е спал по летищата, нали? Дете се вика на едно дередже сте. Ма как остават в тази кондиция, за да може след целият този цирк с пътувания, сакове, чанти, самолети, неспане и така нататък, да излезе и да изиграе мачовете, които изигра тази година. Тук и в Барселона, и на другите турнири. Да. Просто уникални срещи направи. Как става това? Става с много дисциплина и тук вече се проявяват личните качества на дадения състезател. За това не всеки става. Има много надарени физически и технически състезатели. Тук е на базата на мотивация, на професионализъм. Пристигнал си на зададения турнир в хотела, първата ти работа е, разопаковаш си нещата, раздвижваш се, защото всички знаем от самолети, стяга се тялото, стягат се дадени мускули. Да. Изисква се много голяма саможертва и много голяма дисциплина.
Това е нещо. Се, това. Стая така, си оставиш куфрите, веднага да следеш долу в залата, раздвижиш, се изисква факт. Изисква се. Или другото, което ето тук в София сме сега, няма турнири, 6 часа си тренирал и след 6-тия час ти да се наемеш да правиш стречинг 30 минути, да възстановиш, отиеш на сауна, да си пуснеш бутушите, примерно, за възстановяване. Живота на спортиста не е лесен и той не приключва с приключването му на деня му, не приключва с приключилата тренировка. Той продължава след това, защото трябва да подготвиш тялото за следващия ден. И тук се пропукват повечето състезатели, защото нямат готовността. Дисциплината. Дисциплина и готовност за саможертва. Тук вървеше един клип, даже миналото година, по времето на пандемията, тренирахме даже на една тераса на минус 15 с него. Това е. Който иска, постига. В крайна сметка. Който иска, постига. Аз през това време съм бил на стадион Раковски на Лостовете. Да. Половин метър сняг. На кучето му метах снежни топки, се разкара, си правим набирането, защото той какво, че се набираме, скача да ме хапа по краката и метам му леко снежна топка и какво да правиш? Миналото време беше така. Да. Ето тук сме на минус 13 тренирахме. На Раковски на Лостовете. Те след това и те ги заградиха с една репенка полицейска, не може да се влизи там. Да, всеки по къщите и се крие някакви. От блоковете се обадиха, че долу на Лостовете някой. Веднага някой се обади и нареди ги. След една-две седмици, след началото на локдауна, ги заградиха с една лента, да не може да се влиза. Чуден период беше. Чуден и... Има ли желание, човек? Абсолютно. И според мен и тежките времена могат да те научат на много качества и да видиш от какво си направен, защото когато всичко е окей и всичко е цветя и рози, е много лесно. Но особено за един тенис състезател, трябва да е адаптивен, точно защото това, което си говорихме преди малко, там нямаш ясно изразена цикличност. Един турнир може да продължи 7 дена, да. Може и 3 дена. Да. Съответно и за мен като треньор е много трудно да им състава някаква нормална програма, периодизация, защото той както може да го няма 7 дена, така може да се върне и на третия ден. Може да излезне друг турнир, в който да влезне. Тениса е много нагаждане, трябва да си много гъвкав. Заради календара, самите... той календар е много специфичен. Календар е много специфичен. Какво е различно при тинейджерите? Симеон, Виктор, защото те са в една възраст, дето главата им е дискотека. Да. И да го вкара всеки ден в залата и да се дисциплинира и да изпълнява е много специфична психология. Много специфична психология. Ами, какво е специфичното? Първо, специфичното е наистина да имат уважение към треньора. Това е първото нещо, защото когато нямат уважение към треньора, съответно нищо не може да достигне до ушите им. Те са 18-20 годишните и по-малките, те са такова поколение, което имат цялата информация на света, съответно на тях, за да им грабне вниманието нещо, трябва наистина да имат уважение към човека, който е застанал срещу тях. Като започнем с това, вече един път спечелейки им доверието и вниманието, извършваме същите неща, които ги извършва и с Мико, и с всеки друг. Няма нищо по-специфично за по-малките, за по-големите. Единственото, което е тежестите, които варират. Да, съответно, не са индивидуални. Да. Да, всеки по-сериозен състезател и ставайки по-добър, влагайки се все повече в тренировката, съответно тя става по-трудна, защото ти знаеш, че една тежест от 100 кг може да се предвижи по един начин и по друг начин. Съответно, много е важен и мисловния процес. Това е нещо, което много се опитвам да им го втълпя, че е необходимо през цялото време съзнанието. Концентрацията за техниката на движението е много важна. Абсолютно. Това е момент от превенция срещу контузии, може да се превърне в причинителни. Да, а и не само. Ти, поставяйки си съзнанието, че си на матч, ти можеш да тренираш даже в залата по штанги, концентрацията си и психическата си устойчивост. Въпрос на настройка. Има една много хубава фраза на покойния Коби Брайънт. Той казва, че не са важни часовете, които си прекарал в залата, тези, които си бил в съзнанието, че си бил на мач или на решаващ момент. Така че оттам идва голямата разлика.
Американците са автори, въобще тяхната маркетингова и рекламна индустрия е автор на много такива неща и всички от тях са вярни, нали, че. Ако ти е лесно на тренировката, ще плачеш на мачовете, а трябва да е обратното. Ами, да. В смисъл, това са клишета, но клишетата са... Те са верни, да. Това, че звучат добре, не ги прави неверни. Да. Другото, което е последните години, както забелязваш, тенисът доста се развива и като ръс, като динамика. Съответно, един състезател няма как да си позволи да не е добре физически подготвен. Тук вече особено, да кажем, до 18 годишна възраст, когато тениса има преобладаваш профил в подготовката на даден състезател, след 18 вече... Това е Симеон Тарзиев, тази година стана най-младия от много време насам победител на държавното индивидуално за мъже. Още веднъж congratulations, така. Благодаря, да, за него ми е изключително сладко, защото е много хубаво момче и от малък работим заедно. Но... Да, общо взето, това, което исках да кажа, вече на стигайки до една възраст, около 18-19 годишни, вече физическата подготовка трябва да е наравно с тениса. Няма вече... вариант без нея. Няма, няма. Просто вече спортът е достигнал до такива нива, че всичко е на високи темпове, не можеш да си позволиш две седмици да те няма, защото конкуренцията дърпа. Съответно ти хем трябва да си здрав през годината, да нямаш контузии, хем трябва да имаш добри представи. Те започнаха идеи вече заради свръхдоминацията, защото хората го гледат си мило, сега си казват, какво симпатично момче, това е 2 метра мъж, който ти тресне и ще марш, ще се изпариш, нищо че е на 18 години. И те и се стана прекалено физически и те се повече гласове се надигат, че много от нещата станаха невъзможни вече за реакция и че при сервис от 230 км в час ти всъщност няма какво да направиш, колкото и да си добър, колкото и да си натрениран. И това, което вие правите, в момента се чуват все повече гласове в ATP, как да му се противодейства, т.е. по-леки топки, по... меки кордажи, по-големи ракети, защото малко е. Да се върне, да, малко да се върне скоростта в някакви нормални граници, защото работата на фирмите за екипировка, вашата работа и таланта на такива деца с такава физика прави се едно съчетание от скорост и от сила на ударите, което реално ти отсреща просто няма какво да направиш, колкото и да си тренира. Ами в интерес на истината е така и до известна степен ги разбирам, защото реално никой не иска. Аз не разбирам, то не мога видиш топката с висъл. Не може да видиш, отиваш на тенис мач да гледаш и то се трескат само ласове. Няма реално никакво разиграване. Няма разиграване, да. Трябва да се намери баланса за всичко. Не мога да избягат съвсем от това, но... Те не могат да избягат, плюс това някой, който е тренирал като лут и има талант да бие сервизи, ще си бие само асове и това е, не е забранено. Абсолютно. Може, бие, като му е добър сервиза, нека и това да стане добър смисъл и това си е можене. Нормално е да ги определят хората като по-скучни тези срещи, но то пък не могат всички да са Майкъл Ченк, нали, по половин час да блъскат от задна линия. Онзи тенис също е в другата крайност и не е до край интересен. Колко трябва човек да е навътре в спецификите на съответния спорт, за да може да е добър кондиционен тренер? Той въпрос е малко, сам си отговаря, но ти реално колко навътре се чувстваш в самия тенис като познание за самата игра, за да си със самочувствието, че можеш да готвиш човек за този спорт конкретно? Ами аз съм със самочувствие, че мога на 100%. Трябва ли да следиш мачове, да гледаш турнири редовно? Започвайки работа, ти най-малкото трябва да знаеш една основа. Не можеш да не знаеш кое е форхенд, кое е бекхенд, как се държи ракетата. Защото в крайна сметка... Звучи логично, да. Сега, примерно, ето пример. Тренираме специфична тенис скорост. Съответно, ние правиме движения, които са от тениса. Форхенд, бекхенд за време, къса... Реално това ни се изразява тренировката за скорост. Това им трябва на състезателите в крайна. Това им трябва на състезателите. Им трябва да бега крос един час. Сега може да не си някакъв фен. Тренирам може да не е фен на тениса. Аз не съм някакъв сериозен фен на тениса. Щеш, не щеш. Не щеш. По цял ден съм на корта от сутрин до вечер.
Така че, но започвайки работа, ти не можеш да не знаеш спецификата, не можеш да не знаеш примерно колко е голям корт, твой състезател, колко ще избяга, къде се движи. Трябва да имаш една база от данни, от знания, които да съответно да мога да ги приложиш, да знаеш кръка как трябва да застане, чисто биомеханично, как е правилно да се изпълнява един удар, защото реално тенис треньорите може да не го знаят. То не има и работа. Тя ги интересува техниката, не ги интересува анатомията. Тя ги интересува сами удар, обаче нашата работа е как ще стигнеш до този удар. Да. Нали, и как да стане по-силен. И как да стане по-силен. Така че аз лично не мога да играя много добре тенис, но смятам, че съответно специалистът, който се занимава с конкретен спорт, трябва все пак да се опитва да практикува този спорт, за да го усети от първа ръка, защото едно е на теория, друго е на практика. На теория можеш да знаеш много неща, но тръгвайки да ги правиш практически, да видиш, че не е толкова лесно съответно да се поставиш на мястото на този, който ти учи, защото на тетрадката можеш да пише тук лакътя трябва да застане на еди колко си градуса и това е. И ти да го изискаш от тенисиста, от състезателя, но то да не се случи. И съответно, когато ти тръгнеш да го правиш, да видиш, че нещата не стават от днеска за утре. Изисква се повече време, изисква се повече търпение. Така, чувствам се достатъчно уверен. Има за щастие пак американците. Един бивш двойков играч, той специализира в кондиционната подготовка, съответно взе там най-високите им нива като образование и създаде институт по тенис в щатите. Има и такова нещо, което се занимава само за тенис подготовка. Пуснаха нещо, което е специализирано за тенис сервис. 30 часа теория и практика само за тенис сервис, само за един удар. Биомеханично, кой крак, как да се развърти тялото. Това е на базата на 20 години опит, което ние реално, аз като треньор няма откъде да го имам и да го вида. А, да, ама Господ здраве да им дава на такива хора, да, които се фащат да го систематизират цялото това нещо и могат да го капитализират. Да. Съвсем нормално е да има такъв институт. Между другото, Веско, тъй като нашите зрители и слушатели в коментарите, за което им благодаря, нали, редовно ни питат, ама кои, ама откъде, ама къде го чухте това, ако можеш на Алекс Фридман подкаста отвори епизода с шефа на UFC института за подготовка, защото UFC са си направили техен, който е съобразен с техния спорт. Супер интересен епизод, препоръчвам го на всички, защото има много важни неща там, които са свързани с физическата подготовка, специално по отношение на UFC, ма дали ще го намеря, дали няма го намеря, само да видя, тук ли беше Рип Хюберман. Грешка. Хюберман, доктор Дънкан Френч, вайс-президент по перформанс в UFC Performance Institute. Хюберман Лаб, доктор Дънкан Френч. Страхотен епизод там по отношение точно на биохимията и то от гледна точка на изцяло на функционалност са засегнати точно темите, нали, огромната разлика, която има между 10 серии по 6 повторения и 6 серии по 10 повторения. Да. Огромната разлика в хормоналния отговор, в начина по който реагира тялото, колко повторения най-добре да се правят за се пресвика метаболитната реакция, с която утре състезателят ти ядо е по-як от вчера, други ден да е по-як от утре. Коя система на работа помага и то пак при хора, които търсят основно функцията, базирана върху силата. Така че супер интересен епизод. Просто спомена институт, UFC си имат и техния институт и супер, ще благодарение на братите американци имаме възможност. Върни го горе на картината. Само да пише всички хора и така. Огледавай, да. Чудесно. Та това е. Ами много се развиват хората. Много. Еми, те напред, ние след тях. Да. Поне вече живеем в такива времена, в които имаме достъп до всичко. Ако ще го обърни, само да не... Обърна това, да. А, добре. Да не ни откуват. Окей. Хората се развиват. Ти на къде се развиваш?
тениса добре, а други спортове, колко още състезатели, изобщо как си виждаш за тебе перспектива, защото всеки млад човек има планове и стремеж да разраства това, което прави. Ами... Какви ще ги върши Кирил Симеонов следващите години, освен Симеонов, всички талантливи тенисисти, с които работи? Кирил Симеонов си е тук в България, аз съм си голям родолюбец, а и съм се установил вече в България, имам си жена, две деца тук. Така, супер, че... да са живи и здрави. Благодаря. Силно установен тук съм си, ще си работя в България. Ще направя всичко възможно да развиваме българския спорт, в частност тениса. Имам някакви така от миналото стремежи към баскетбол, но не виждам на този етап как мога да се случат. Имам сериозен ангажимент към състезателите ми, така че никъде няма да мърдам, защото в крайна сметка това е една обща работа и не може днеска да си тук, утре да те няма. Как се надгражда тя? С още състезатели, със собствена база въобще, кое е нещото, което те движи за напред? Излизаме малко от настоящето. Ами, общо взето, в случая сега, успехите на състезателите, те ме движат напред. Те са нещо, което най-много ме амбицира. Връщаме се едно, че аз съм състезател. Съпреживявате. Да, адреналин, емоции и негативни, и позитивни, но ги има. И то тези спортните, които толкова са ми липсвали. Да. Има ли нужда човек от отделна база или това, което имаш като условия ти в Next Level работиш тук? На в Next Level използваме залата, да. Хубава зала и то гледна точка на това, че ти е празна сутрин и тази група и тренировки, която с голямо място и там може да правите с особени движения, които изискват повече място. Има и всичко за силова подготовка. Различава ли се по нещо, да речем, от залата, която лично ти би направил за това, което работиш? Определено се различава. Какво ти липсва? Ами липсва ми, най-вече ми липсва пространството на първо място и това залата да не е пълна с всякакви хора, защото в крайна сметка аз работя с спортисти, а масовите хора в фитнеса отиват просто да тренират за здраве. Някой би казал, или че да отиват си, за зирова в телефоните. Да, и сме имали доста инциденти, примерно то тук вината не е тяхна. Примерно някой състезател тръгва да прави подскоци, някоя жена се цъка по телефона и просто излиза пред него, сблъскват се. Това, да, това нямат са хора, неща, не, които култура, нямат култура в фитнеса. Те първа се изгражда, ще свикнат, ще се научат. Да, но да, има така. Нашето е да не спрат да ходят. Ходете в фитнеси, ще се научите. Да, по-скоро ние ще спрем да ходим в фитнеси. Най-рово ви бос на някой тенисист, ама то не е бог за умирането. Общо взето, иначе фитнесите много се развиха последните години, реално няма нещо съществено, което да го няма. Сега, примерно, би било супер да имаме шина, да путаме, къде да направим един спринт, примерно. Тя ста ще да кажа, някоя закрита пистичка за функционални тренировки трябва да има някакъвто да се... Една зала тип CrossFit покрива 99% от... А какво ти е мнението за CrossFit? Защото сам знаеш, в началото името, което излезе на кръговите тренировки, беше CrossFit, нали? Да. Штанга ли тренираш, демек бодибилдинг или кросфит, демек функционална тренировка са. Нито бодибилдинга е штанга, нито штангата е само бодибилдинг, нито функционалните тренировки са кросфит. Кросфит е търговска марка преди всичко на една верига от състезания с определени упражнения. Да. Какво ти е мнението за кросфит? Мнението ми е, че то е сбор от, както каза, много, реално трите му основни звена, гимнастика, штанги и издържливост като нещо, като бягане, някакъв вид ендюранс. Ами, те какви ли не неща правиха, влачиха и чували. Абе, аз тия бичмета, като ги видя с тия меткони, които са обувки за зала, за тренировки, като ги видя тича някакво маратонче там, нещо като бягане е много сполучливо. И сега, то си има и плюсовете и минусите. Много хора запалиха към спорта, кросфита, много хора запалиха към спорта. Най-хубавото нещо за мен е, че върнаха любовта на хората към уейтлифтинга. Това, което беше забравено. Караха много хора в залите и малко разнообразиха шаблона на бодибилдинга, което е безспорно. Да. Стана по-интересна тренировката. Но другото, което е наистина трябва да сложи на масата, е, че
При кросфита шанса от контузия е нещо главоломно. Според мен е шанса да не се контузиш. Да, е минимал. Такова нещо като штанга за време не съществува като понятие, а при тях то е основно. Това е според мен най-големия проблем, защото ти тръгвайки да правиш едно олимпийско движение, там и нервна система и изобщо физическите ти запаси ти ги изчерпваш с едно повторение почти на 100%. Да, това штанга за време е убийство, 20 повторения за една минута. Да, така и колко повторения за 30 секунди? Да, чакай, това е несъмнено. Това е рецепта за сгрешена форма, съответно при олимпийските движения на 10% да ти е компрометирана формата, там шанса за контузия е огромен. При 1 тон на квадратен сантиметър напрежение върху гръбначните прещения, като правиш изхвърляне с 150 кг, 10% да загубиш отклонение много ще боли. Абсолютно. Абсолютно. Е това примерно на момче, което претърпя две операции на колено, той е футболист. Особено за спортист, кросфит в никакъв случай. Това ти в никакъв случай, да. Но като хоби и като начин да се влезе в залата и да е интересна тренировката, ако не се престарава човек и не бърза. Аз не съм на 100% запознат как процедират повечето треньори. Самото като концепция, това което е Меткона, ако всеки път го правят като тренировка, това е убийствено и това е глупаво. Този, който им е така наречения, нали, тренировка за деня или там както искат да си го... Сега, ако тренират отделните елементи, т.е. тренират гимнастика, после минат върху силови качества, после минат върху издържливост, тогава повече го разбирам. Въпросът е, че се лупа качество. Всичко наведнъж и аз наистина не разбирам как се издържа, особено жените, като ги гледам на какво приличат там. Аз това не знам как се получава, честно ти там като треньора, това не съм виждал. Получава се в залата и в лабораториите и в лекарските кабинети да са живи и здрави, всеки сам решава какво прави с тялото си, нито препоръчвам, нито отричам, но първо, жените, че не приличат на жени е ясно и второ, че аз гледам, последно гледах видеа Мич Фронин като се отказа, къщата си и фермата си ги направи зала за подготовки, да, да. Има една много симпатична исландка Сара Сигмунд Дотир, тя тренира при него, дига штанги, след което почва да прави набирания, след което почва да прави бърпита, след което прави изхвърляне, след което ти изкача в езерото и почва да плува, разбираш, абсолютно несъвместими неща и всичко е някакъв денонощен мармалат от брутални натоварвания, което моето уважение, но смисъла нещо не ми обягва. Другото, което аз наистина не мога да разбера, един човек как мога да се възстанови след такава тренировка. Честно, аз работейки с състезатели от високо ниво, ако им дам една такава тренировка, това означава да отпиша седмицата. Няма възстановяване след такова нещо. С медицински препарати, с брутални медицински препарати, няма вариант, само на добавки и на хранене, няма никакъв вариант. И аз това смятам. Нещо, така че няма смисъл да си го говорим въобще. Може да се е променил модела и може да не се случи това, което ние си мислихме. Наистина се работи върху отделни звена, гимнастика, стойки на ръце, но ако е това, което е... Те са отделни звена, ама то е на куп всичко. Да, ако бъде на куп, значи... Кляка, после фаща, набира се, после, нали така, бърбите, после изхвърляне, после... после на кога, фърля се по пола, излезе потича и всичко е на едно и някакви часове обем. Обем. Това е все едно, че си един спортист, аз сега примерно да тренираме скорост, после да тренираме сила и после да тренираме гимнастика, примерно. И аз да очаквам нещо от него. Реалното тялото не мога да... Тръбвайки да тренираш нещо, ти то вече не мога да ги разграничи нещата, ти не мога да вземеш и ползите от това. Се не научи да тръгна да винаги правя... Винаги ме води ползата. И с момчи от това си говорихме, и с доцент Павел от това си говорихме, ползата. Какво преследваш? Какво искаш да направиш? Искаш утре да си по-силен, искаш да си по-бърз, искаш да си по-здравлив. За какво го правиш това, което да правиш? Да, абсолютно. По-слаб, по-тежък, да качиш мускули, да свалиш. Какво искаш да направиш? Какво преследваш? Не е лошо да се тренира само заради спорта, много хора го правят, не спирайте да се движите, но все пак ще е супер, ако сте по-наясно защо правите това, което правите и какъв ефект преследвате и дали това, което тренирате, ще ви доведе до този ефект. И особено ако не внимавате какво ядете. Да. И в крайна сметка най-важното нещо, когато се събудиш сутрин, да не те болят много неща. Защото почти няма човек, който да не го боли нещо,
но да те бъдат и не след като си тренирал, на следващия ден да се чувстваш още по-зле. Това не е добре. Говорим за хора, които са любители, които тренират за здраве. Да, професионалният спортист е ясен. Спорта не е за здраве. Спорта изглостете на мина. Златан Ибрахимович вчера му четах някакъде нещо, вика, всека сутрин като стана, всичко ме боли, обаче вика, мога го, давам и се, вика, ще давам газ докато мога. Това е много вдъхновяваща. Всичко ме боли, вика, сутрин като стане. На 40 години центъра падата в Милан, това е ненормална работа. И велик. Какво възстановяване след, ево, след каква контузия? Ево. Ево. Ти имаш ли хора, които те вдъхновяват и следваш, или просто имаш специалисти, които уважаваш и чието мнение е важно, когато си формираш твоята философия за това как се тренира спортист? Кумири и идоли имах един, той беше Коби Брайант. Той ми беше наистина така човек, който най-много ме вдъхновяваше като, като мисловен процес, като човек, който се е раздавал по време на тренировка. Самата му подготовка, има уникални истории за него. Една от историите, когато той скъса Ахилес, вече беше към края на, на кариерата си, наемат нов кондиционен треньор за националния отбор на Америка, така наречения Dream Team, макар че той Dream Team реално е само един. Но, Dream Team, нали, продълж... на 92-а. Да, продължиха, продължиха така да му казват. Та събират се на лагер националния отбор, той тъкмо се завръща след контузия с къса на Ахилес, която е една от най-тежките контузии. Кондиционният му треньор знае за работната му етика, че е най-добрата в индустрията и изобщо не го водят за един от най-трудолюбивите хора, изобщо някога състезавайки се, състезавали се. И разменят си телефоните, да се чуят, да направят някоя индивидуална тренировка. Прибира се кондиционният треньор, пуска си някакъв филм да гледа, Коби Брайант му звъни в 2 през нощта. Здрасти, тренер, как си, искаш ли да направим една тренировка? Той му каза, да, окей, нали? Кога? И той каза, аз вече съм в залата. Нашия човек се оправа, отива, той час и нещо е тренирал преди него, правят здрава тренировка 2 часа, прибира се, ляга и сутринта в 9 часа е първи на тренировката. Е, как се спи, как възстановява това нещо? Това вече е, според мен, най-следващото ниво, което е реално, като се замислиш какво ги вдъхновява тези хора, Меси, Роналдо, Брайант, Леброн Джеймс, Майкъл Джордан, те са постигнали всичко. Мислят, това вече е преследване на някакво техно си съвършенство в техната глава, нали, което... Това е, да, това е... Вечно недоволни. Вечно недоволни, но за това велики. Факт. Иначе... От кондиционна гледна точка и като хора, които да се възхищавам, няма. Уважавам много хора, чета. Най-хубавото в моята работа е, че мога да прочета, да го помисля, съответно и да го приложа и да преценя дали е окей или не е окей. Точно. Ти да си формираш твоя философия, да, на база, да, на знания, които си... Но никога не е на базата на просто прочетено и да. Дължително гледаме да е, да е проверено и първо през мен и след това вече да го пробваме с някой състезател да видим. Като пак е необходимо време, за да се извадат някакви изводи. Остава ли ти достатъчно време да учиш? Остава ми време да уча. С желание всичко се постига. Късно вечер, след работа, събота, неделя. Имам колега, който ми помага, когато той вземе от част от работата, прибираш се и четеш. Между другото, винаги има време човек да тренира и да учи. Да. Аз като... Скоро бях им приятел, викам, за всеки студентски град. Какво става? Викам, ай, сега тръгвам от днес, сега тук и това. На мен е много спортова, няма време. Викам, това е любимото ми невярно оправдание. Сега, но че да кажеш, няма време да ям. Всеки има един час, всеки има и кога да учи. Абсолютно. Вместо да слушаш в колата на радио с някакви хитчета, ще си пуснеш някой подкаст, че ще си пуснеш някой документалистика, ще ти върви и ще ти се пълни главата съзнание, така че всеки има време да тренира и да учи, ако все пак ви вълнуват специфични неща, ако се занимавате с тенис, ако детето ви се занимава с тенис, Кирил Симеонов е за вас във Facebook, в Instagram и всеки ден в Next Level на Симеоновско.
от понеделник спорт, до петък. Бокс от понеделник до петък. Събота и неделя не се занимава. Да, събота и аз и събота съм там. Но някой работи на повече върху себе си. Успехи и здраве. Всички около теб да са здрави. Да няма контузии и да вървите смело напред. Да си избъдвате мечтите. Благодаря. И до нови срещи, за да видим как върви изпълнението на плана. До нови срещи, живи и здрави. Успех, всичко врочава.